Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Антонов се интересува от това дали е възможно, ако Aston Martin бъде купен от китайски производители, нещо за което се говори доста усилено от известно време, Honda да развали сделката си с тях и примерно да се обърне към McLaren. А по принцип, наистина има страшно много слухове относно бъдещето, относно състоянието на компанията Aston Martin като цяло, на отбора в частност. Но доколкото на мен ми е известно, по-скоро отбора и цялата група инвеститори около Строл, защото той не е единствен, искат да вложат още и още средства, да развиват този отбор и да го управляват така, че евентуално дори един ден да го продадат, той да струва много повече от това, което те платиха и това, което в момента има като възможности. Сега, по-скоро връзката, която се осъществява в момента и наливането на пари, идва от страна на Саудитска Арабия. Значи, те първо повишиха участието си в самия отбор, основният спонсор е Aramco. Те имат също интерес към увеличаване на дяловете си в автомобилното производство, евентуално пък след това към пазара и така нататък. Китайците също разполагат с огромни средства, но как всичко това ще се отрази евентуално, нали, ако се случи до, да речем, 26-та година, на евентуално промяна на договора с Honda, също е много трудно да се прогнозира. Ние не сме свидетели, не знаем точно какво е разписано в този контракт, при какви условия той може да се разпадне. Със сигурност има някакви такива точки, но дали те са свързани с промяна на собствеността, примерно на Aston Martin, честно казано, аз не се наемам да гадая, защото не знаем точно какво има вътре. А Honda, според мен, по-скоро от това, което в момента се развива като поглед към 26-та година, промени генерално участието си. Окей, те ще правят задвижващи системи за Aston Martin и ще получат пари за това. За разлика от обърнатата картина, примерно с McLaren или с Red Bull доскоро, когато те сега, окей, сега вече получават отново средства за това производствено. При McLaren не само, че правяха задвижващата система, но даваха по 100 милиона за развитие на колата. По същия начин започнаха и с Red Bull, сега вече след последните промени картината е по-различна. Но Honda как ще реагира при едно такова изменение, евентуално на собствеността на Aston Martin, трудно ми е да си представя в момента. Има и друг много важен елемент. Вече няма много време. Значи, ако те ще търсят и партньорство, примерно с McLaren, те трябва да започнат вече да изграждат заедно общия проект, което е кола за движеща система. Да има връзка между тях, каквато ще има с Aston Martin и каквато, по която вече се работи. Защото Aston Martin, цялото това ново гигантско предприятие, всички тези нови елементи, които ще се добавят в него до година, аеродинамичният тунел, новите симулатори и така нататък. Всичко това се прави в пряка връзка с евентуалното интегриране, нали, и все по-тясна връзка с Honda. И Honda, според мен, са наясно с това какви пари се инвестират и колко мощен би могъл да бъде този отбор в следващите няколко години. Сега, дали същото няма да важи и за McLaren, как ще се изчистят онези рани, ще зараснат онези рани, които си нанесоха в предходния период на съвместна работа. Трудно ми е да кажа, но наистина темата е адски интересна. За сега поне, това, което наистина казвам, че намирам като информация, Aston Martin ще се развива още, няма да се продава. И ако вече това се случи, няма да е толкова скоро, че да може да повлияе на евентуалния контракт с Honda. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.